Ако с нещо все още българският народ може да се гордее пред света, то е с своите духовни учители. Няма народ в света толкова малък, с толкова много учители. И най-големият между тях е Петър Дънов. Петър Дънов или Бин Садуно е признат в цял свят. Бялото братство, човека в бяло. Айнщайн се прекланя пред него. Би трябвало в 160-та годишнина от неговото рождение и ние да направим това. Има хора, които се наеха да направят спектакъл в негова памет. Да отидем на 11 юли в Армеец София, да се преклоним пред творчеството на изявени артисти и пред силата на духа на Петър Дънов. Отбелязваме 160 години от рождението на Петър Дънов. Билети в мрежата на Ивентим.